Не може да има раздори между нас, защото ако има раздори между нас, ние имаме плътски ум. Става въпрос за нас самите. Ние вършим работата за себе си, а не за Господа. Но да бъдете съвършено съединени в един ум и в една мисъл. Това е групата от хора, която ще завърши делото, защото сред тях няма разделение. Сред тях цари съвършено единство, защото те имат една и съща мярка и едно и също послание. Нека Бог да ни помогне да бъдем сред онези, които са обединени в истината, в истинската мярка и в истинското послание.